Чеда Божий. Беседа, държана от учителя на 14 август 1924 година, четвъртък, 7 часа след молитва, 3000 години преди вас пророкът е казал на хората, които са служили на Бога, следната опитност: Изведе ги през правия път. Значи Господ винаги ходи в правия път. А той е много тесен. През него едва може да мине една слънчева прашинка. Само слънчевите прашинки на светлината могат да минат през този път. Мислите ли, че като ви прекарва Господ през този път, да няма да усетите страдания, докато се освободите от всички излишен баласт, който е непотребен? Какво ще правиш с този багаж на земята? Това, което е твое, никой не може да ти го вземе, да те обере. Има пазители на божествените съкровища и кой каквото открадне, те го следят. Те вървят по диремо. Има духове на златото, които го пазят и вървят по диремо. Златото, това е като плодове на живота. Някой казва, нали вървя в този път? Вървите, но колко чист трябва да бъде човек, за да мине през този път. Като някоя камила, трябва да ви освободят. В старо време, разправя се в библейския живот, когато пристигат пътници, търговци със своите камили, натварени с тока, трябвало да бързат рано да влязат в града защото иначе ще заварят затворени градските врати и ще трябва да завържат камилите си отвън града, но били изложени на разбойници и стоките с камилите им отнасени. За да се избегне това, за тие, които закъснявали, имало някакви проходи, иглени уши, през които едва разтоварена камила можела да мине. Та сега, като дойдем до иглените уши, все ще ни разтоварят. Ако не дойдат разбойници, ще си вземеш на сутринта камилите и ще се заминеш, но през цялата нощ ще се безпокоиш. И тогава твоят свят ще изгрее като зората. Кога? Когато минеш през този прав път. Виделината на праведния е веселие винаги се радвайте. Кои, които ходят в правия път. Турил си в сърцето им радостта. Значи Бог е турил в сърцата ни радост и веселие. Тъй, че ако идва скръп и страдание, това не е от Бога, това е от други го. Често съм наблюдавал, като минавам покрай някое село, майката избие млякото, Извади прясно масло и както е опекла топла пита, вземета намаже на едно парченце от нея от прясното масло и даде на детето. То се радва, вземе го. Но някоя кученце му задигне хляба от ръцете и то плаче, скърби. Дойде майката, види го, че плаче, тя пак му намаже питка с прясно масло. Така е и с вас у всички хора има взето нещо. Радост и веселие ще придобият. Весели се земя, радвайте се небеса. Земята ще се весели в Господа. Думата Господ е емблема на любовта. Той е мекото начало на любовта. Ще се радваме на Господа. Ние се радваме на кого? Когато видим някой, който ни обича, и когато ние обичаме, казваш, радвам се. Защо? Защото си видял някой, който те обича и който обичаш. Ти се радваш на една ябълка. Защо? Защото тя те обича и ти я обичаш. Тя те толкова обича, че като те види, казва, искам да дойда от теб на гости. И ти започваш с твоята арфа, с 32-та си зъба да извириш, а тя се радва. Действително се радва. Той дърво се радва, защото много от нейните семена се посаждат вътре в мозъка и там растат. Да се посади една ябълка в мозъка на човека, това е голяма привилегия. Ако на съвременните хора кажа, че една ябълка се посажда в мозъка им, ще кажат, че това е от хиляда и една нощ. А че те проповядват разни теории, че разстоянието от Земята до Слънцето било 92 или 93 милиона километра, това не е ли от хиляда и една нощ? Изчисления, в които има разлика до 1 милион, изчисления ли са? Ами ако някой тръгне приготвен с припаси за разстояние до 92 милиона, а то е 93 и остане на тази станция, какво ще прави? Разбирам разликата им в изчисленията да е такава, че като стигне на последната станция, да може да прекрати до Слънцето, но такава голяма разлика, каквато те определят. Всички казват, вашите работи са глупави казвам, не са по-глупави от вашите изчисления за разстоянието от Земята до Слънцето. Да предстанем да говорим със славословие. След като Господ ни дава всичките свои благости, какво трябва да правим? С какво богатство можем да откупим днешния ден? Това е несметното богатство. Представете си колко милиона лева ще ми коства, ако искам да доставя тази установка. Трябва да кажем, Господи, благодарим Ти, че имаме тази привилегия. Детето казва, взеха ми хляба с маслото и плаче. Нищо, пак ще ти се даде. Радвай се сега на слънцето, а че ще се върнеш от дома си да поплачеш, това нищо не значи. За да бъде радостта ви пълна. Кога ще бъде радостта пълна? Когато го славим. А кога ще го славим? Когато го обичаме. Ние сме в Неговия дом и ще му благодарим. Даром ходим. Няма баждарници тук да платим, там да платим. А в града? На трън ли се качиш? На трамвай ли се качиш? Или другаде някъде? Все ще платиш. И вечно веселие ще бъде на главата им. На кои? На онези, които любят Бога. Блаженни людите, които познават гласа на Трабата Му. Ние сме чеда на Бога. Този е най-важният пасаж. Възлюбени, ние сме чеда на Бога. Кога? Когато ходим в правия път, когато Му благодарим, и когато го славословим. Ако изгубим маслото, пак ще ни даде. Пейте Богу и песнопейте на името му. Всяко дихание да хвали Господа. И тъй запомнете този стих, който казвам лично за всеки го едного от вас. Тъй казвам, възлюбени, сега сме чеда Божии. Като обичаме Господа и ходим в любовта му, ние сме чеда Божии. Сега ще кажете, защо трябва да се обичаме? Някои хора питат, защо трябва да бъда добър, защо трябва да бъда умен, за да можеш разумно да изпълниш волята Божия. Той е смисълът. Само като си добър и като си умен, ще можеш да изпълниш волята Божия. Щом си умен и добър, ти ще имаш радост за да изпълниш волята Божия. И тъй ще се молим, за да бъдем умни и добри. Защо? За да изпълним волята Божия. Ама защо трябва да бъда умен, за да знае как да изпълне волята Божия? Някой казва. А, много искаш? Не е много. Това е божествена мярка. Някой пита, защо трябва да бъда добър? Не знае. Трябва да знаеш, трябва да кажеш, аз трябва да бъда умен и добър, за да изпълне волята Божия. Някой запитват, ама без любов не може ли? Не може. Който иска да разбере Божествения живот и да възприеме Божието благо, непременно трябва да люби. Само любовта е, която отваря чашките на цветята. Тя е ключът. С този ключ може да се разтварят Божиите съкровища. Запитват е, защо трябва да любя? За да възприема всички Божии блага. Защо ми са тези блага? за да имам Божия живот в себе си. А защо ми е този живот? За да имам радостта в себе си. А не може ли без радостта? Не може. Ако не дойде радостта, ще дойде скръпта, а аз предпочитам радостта пред скръпта. Сега вие седите и казвате: Аз днес съм чадо Божие. Утре кажете, Днес не съм чадо Божие. Не, това е едно криво схващане. Онзи царски син, който е роден от баща си, той всякога е негов син. Двама братя са синове на царя, но единият е царският син, който изпълнява волята на баща си, а другият е царският син, който не изпълнява волята на баща си. Първият царски син всички го почитат, а за другия казват, че не храни майко. И тогава някой казва: Аз не съм ли чадо Божие? Изпълняваш ли Божията воля? Изпълнявам. Значи ти си чадо Божие, което изпълнява волята на баща си. А ти изпълняваш ли волята на баща си? Не изпълнявам. Значи ти си едно от глупавите чеда Божии. Което не изпълнява волята на баща си. Всеки може да бъде добър и всеки може да бъде разумен. Кога? Когато изпълнява волята Божия. Сега някои казват: Аз не съм чадо Божие. Не, не, ще те повика баща ти и ще ти каже: Синко, ти не знаеш ли, че аз имам един закон, който ще те съди? За където си ходил да крадеш ябълки и курши от чуждите градини? Ти нямаше ли градини с плодове на разположение, да трябваше и с чуждите градини да крадеш? Е, с другари се овлякох. Ами не трябваше ли да отиваме в нашите градини всякога, а в чуждите само когато ни повикат? Та сега, като правило, разбрахте ли всички следното? всички сте чеда Божии. Едните са чеда добри и разумни, които изпълняват волята на баща си, а другите са тие, на които кучето е взело хляба. Кога кучето взема хляба, някои говорят с символи, но не разбират смисъла им. Да ви обясня какво означава тази поговорка, че кучето взело хляба на детето. Влезе то в една чужда градина, набере си ябълки, но го уловят, нашарят го добре, пък и ябълките му вземат. То плаче. Защо? Ами кучето ми взе хляба. И то е било морал. Няма да влизаш в чуждата градина, да късаш от чуждите плодове. Някой казва, мога ли да бъда чадо Божие? Нека остане у вас тази мисъл. Можем да бъдем чеда Божии. Сме ли чеда Божии? Сме вече чеда Божии, но въпросът е от кои чеда Божии сме. Е, от кои трябва да бъдем? От тези, които изпълняват волята Божия, които са добри и разумни. Това е, нищо повече. Това е тъй просто и ясно, никаква философия. И в небето да отидете, Истината е тъй проста и ясна. Цената на тези думи всякога е една и съща. Дето и да отидете, на небето да отидете, вземете ли тези думи, колкото да искате, ще ви кредитират за тях. Тие ваши думи може да ги заложите всякога. Като отидете при един ангел и му кажете, Аз съм чадо Божие, той ще ви повика в градината и ще ви нагости. Ако отидеш при някоя крава и кажеш, Аз съм чадо Божие, тя ще ти каже, смукни се малко от моето млекце. Идеш ли при една ябълка и кажеш, Аз съм чадо Божие, тя ще ти каже. Добре, аз, както виждаш, нямам ръце, но бъде тъй добър, ако си висок откъсни си няколко ябълки. Ако не си висок, наведи едно клонче и си откъсни. Ябълката ще те пита още, ама изпълняваш ли волята Божия? Изпълнявам. Тогава откъсни си. И тъй, ние сме от тези чеда Божии, които изпълняват волята Божия с разумност и доброта. Не само, че можем да бъдем, но сме чада Божии. Отде знаем? Сега бием това масло. Елате да го видите в котела вътре и да ви намажем от него върху хляба. Ти казваш, приятелю, аз съм чадо Божие. Как ще позная? Добре, ти си гладен, ти си безподслон. Ела от дома. Той дойде. Аз го нахраня, дам му вечеря, подслон. Ти вярваш ли сега, че съм чадо Божие? Да, днес си чадо Божие, но за утре не зная. Е, ще видим за утре. Днес те нахрамвам, приемам в дома си и всичко това върша заради волята Божия. Ако не вършах това заради волята Божия, можех да те изпъде вън и да затворя подирете вратата. Чадо Божие съм ела в нашата градина да те заведа, да вкусиш от нейните плодове. Които от вас са скръдни, които от вас са тъжни, трябва да знаете, че ние сме чеда Божии от разумните и добрите, които изпълняват волята Божия. Денят днес е толкова хубав, което показва, че Господ ни се радва. Ако не беше така, нямаше да имаме този ден – Небето е чисто, светло-синьо, безоблачно, а слънцето тихо, меко грее, като че милва и се смее. Бог днес ни се радва и казва, заслужиха чедата този ден. На тие осем сестри, които отиват в града, Бог казва, да бъдат добри и разумни, разумно да изпълняват волята Божия. Те сега отиват, така ги изпращат. И другите като заминават, и тях ще изпратим по същия начин.